Нашия кемпер Ford Transit. Имам си стъпало. И ето това е нашия хол. Това е нашия хол. Тук спокойно може да седнете, да обядвате, да си сложите чашите и масата се отваря. Също така тя се мести. Тоест, ако искате да седнете тук, я местите максимално. И така, не е само това. Прибираме, но седалките се въртят. Това е частта отзад, това не е нашия багажник, всичко, което имаме необходимост да си го събираме тук. Какво имаме тук? Тук имаме душ. Външен душ, който се закача тук и ако искаме да се къпиме навън сред природата. Това е другия крак на масата, защото на този кемпер се отварят двете врати и ако искаме втората врата да бъде отворена, трябва да сложим кръка. Тук също имаме 12 волта, имаме си лампа. Супер удобна. Хоп. Това е депозита за водата. Прозорчета, само че трябва с двете ръце да ги отворя. Сега са затворени, да не влиза светлина. Хоп. Ето така се отварят и няма да ни пече слънце. И това е. Нямам търпение за следващите приключения. И забравих да кажа, че си имаме ето и сенник. В багажника има една част пръчка, която я слагаш и се отваря сенникът. Него още не сме го изпробвали. Това е нашият нов дом на колела. Имаме си отопление, в което работи с гориво, като има 5 изхода за топло. Ето. Тук също имаме контакти, запалка 12 волта и 220. Тази врата също се отваря. И какво още да ви не съм пропуснала, че навсякъде са допълнително се заключват вратите за по-голяма сигурност. Абсолютно всички. Ето тази са ни оставили джобчето за телефон, което е много удобно за поставката вечер. И аз трябва да купя всякакви аксесуари, когато видя как ще се подредим. Ето сега тока, която използваме е от соларните батерии. Супер екологични сме. Хоп! Y aquí tengo mesita. Si me hace falta cocinar plegable. Esto. Тук ни е таблото, където виждаме какво ни е състоянието на водата, на батериите, имаме ли топла вода и така нататък. Ето тук е термостата, за да гледаме, нали сега не съм го включила. Ето имам осветление, което е супер, много съм доволна. Има най-различни, ето тази е, зависи колко искам да ми осветлението, се намаля или се увеличава. Дори отвън има осветление. Ето сега продължаваме с моята кухня. Тук един шкаф имам. Много удобен за хранителни продукти, за закуска, кафе, чай, нали, да си сложа. Отгоре също имам допълнителни шкафове. И това е. Ето това е нашият хладилник. Имаме си фризер.
и хладилник. Като тук има разделители при движение да не се местят напитките. Пристъпваме към банята. Това е нашата баня. Ето тя е с плъзгаща врата и се затваря. И така е отворена. Копчето за святкане е тук. Ето включихме светлината. И е супер. Значи това е тоалетната. Това е тоалетната. И нашия душ. И тук, нали, могат да се сложат поставка за шампуани, сапуни и така нататък. Нали. Тук трябва да си купя допълнително някакви закачалчици или нещо, огледало, което да бъде залепващо, за да бъде удобно. И това е нашето легло. Много удобен матрак. Сега доста е височко, за да се кача. Ще си вземем един стол с гаваем, за да може да го използвам за стъпало. И Vale, mojado. Така, имаме седалки, които се въртят. Ето тази също може да се завърти. Тоест, ето така сядаме и зависи как ни е удобно. Си нагласяме масата. Тук може да седнем трима да обядваме или закусваме, както решите, или за вечерите. Ето ви моите шкафчета. Се отваря. Този е най-големият. Имам си телевизор. Тази маса също може да се извади оттам и да я сложиме на тази част. И да хапваме навън. Сега преминаваме. Тук смятам да си слагам чехлите. И това е на моята кухня. Ето това е моята кухня. Тук отварям с котлоните на газ. И това е мивката. Като за да използвам, се дига нагоре, имаме топла и студена вода. Това са шкафчетата. Те първа ще почна да се ги подреждам. И се заключват, когато е движение автомобила, да не могат да се отварят. Тук е мястото за слагане на бутилката за газ и с него готвим. И също така и водата. Се топли водата с него. Имаме USB да си зареждаме телефоните. Това е запалка. Тоест сега ти първо трябва да си купиме за готвене уреди, които са на 12 волта или са с запалка. И имам също за 220, само че по-различно обясниха ми, че за да използвам 220 трябва мотора да бъде запален. Нали? Ако се наложи да използвам сушуар, трябва мотора да работи, за да не се скапи батерията, защото под тази седалка имаме допълнителна батерия. Нали, когато нямаме достатъчно енергия от слънцето, от соларните панели, които са отгоре на покрива, се ползва от нея.